От 15 години хърватският чудодеец, както е наричан биоенерголечителят Славко Матанович, подава ръка на хората да бъдат изцелени от болестта чрез това, от което са създадени – биоенергия, която е в основата на живота ни. След сериозна активност и отношение към материалния живот, Матанович се обръща към духовния свят благодарение на болест, която му е била изпратена от Бог като урок, за да осъзнае, че материалният свят е преходен, а духовността е пътят, чрез който човек израства и намира себе си. По думите му, болестта е била сигнала, който му показал за какво е дошъл на този свят – не да бъде бизнесмен, а да бъде учител. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия BBR Лондон. Аз съм Таня Георгиева, вие гледате предаването България – код, духовност, памет. За мен е изключително удоволствие да ви представя днес моите събеседници. Това са Славко Матанович и Ананда Роши от Хърватия. Те са биоенерготерапевти и още много, за което ще ни разкажат самите те. Славко Матанович е за втори път в Велико Търново, Ананда за първи, така че в следващите минути ще ни разкажат и ще чуем повече за това по какъв начин помагат на хората, какви са им впечатленията от Велико Търново и от града. Първо да ви кажа, добре дошли. Благодаря. По-добре вас нашли или добре заварили, как кажете ви, българи. И благодаря много за покана и да имам възможността да разкажемо нещо и за самата биоенерготерапия, за духовността, за лечение и за нас сами. Благодаря. Нека да започнем първо с Славко, тъй като той за втори път в града, да каже какво е, какви са му впечатленията от това второ посещение, а след това вие ще бъдете така звездата, да го кажем. Господин Матанович, наистина, да, сериозно, за втори път сте в Велико Търново, бяхте в едно малко по-трудно време, когато беше така преди пандемията. Тогава си говорихме дали са много болни хората, дали са малко болни. Сега по-оздравели ли ги намирате? Да, можда. Могло би да се каже поздраве от една гледна точка, обаче това, кое преминуха, чрез кое всички заедно преминуха на света, оставят последствия много на човешко здраве. Това са травме психиченски, значи имат пост-ковид като форма на заболевание след изкаране ковид и имат още допълнителен проблем, проблеми здравословни от ваксини. Имам предвид ковид ваксини, не е нещо друго. Така да, от една страна няма този страх да ще нещо се получи, как нас учиха всички от телевизия, от вестници, да е нещо страшно ковид. Този страх го няма, ковид го има, страха го няма, разбира се, това е нормално, обаче последствия го имат. Така това е по този вид. Другото е хронична заболевания, коя хора имат и с това се справимо, то е нормално. Вие казвате страх и аз искам да обърнем повече внимание на тази думичка, която има огромно съдържание и сериозни последствия за хората, които я приемат навътре към в себе си. Чрез биоенерготерапията вие лекувате хората, не лекувате болестите, така ми бяхте казал в предишния разговор. Как помагате на хората да преодолеят страха? Знаете, чудесна технология е биоенерготерапия. Значи лечение с биоенергия е наистина чудесна технология. Тя повлиява и на психическо, и на физическо проблеме. Значи тя има такъв код у себе си, носи код за човешко здравие, кое може да повлиява и на причини на самата диагноза. Страха,
Е, верно. Значи, то, од из него произлезат много проблеми изопшто, а разбира се много на здраве. Имајте предвид да е страха нарочно пуснат на хората. С COVID програм, аз не може да го указвам пандемија, сошно му указвам пландемија, или е нешто кое е од плана уработено, COVID го има, обаче тој е пуснат с голям маркетинг на света и с една целта да COVID си прави своје, а страха е това друго кое е убивало хора и кое, са сажалење, много хора е починуло само од страха. Така да, самата биоенерготерапија не само за страха, значи ние работиме врху шизофренија, манија и лудило, диагноза и сичке едне психиченска заболевања може да се хората справит и с биоенерготерапија. Така да е, за нас нема значење кој вид, како е, сушно е за нас сичко енергија. Както е здраве енергија, тако то и болеста. Најважно е да се премахне форма болеста като диагноза, сошно така треба да се одрпа енергија од човека, ел енергија е болеста, разбирате. Ние с едне малко поразлични очи гледамо на самата болеста и на човека, затоа што човека не е само физичко тело, него е сошно така и енергијно тело. След веќе доста време сте во България, зашто се пак избрахте нашата страна да работите тук, да се развивате и да пробуждате хората тук. Защо? Ще отговорим на ваш много хубав и благодаря за този въпрос. Много го очекавах и искам да ме това питате. Аз мислим да тука не става дума да сам аз избрал. Мислим да не е така. Мислим да е ваша държава избрала и мислим да е Господ го решил. Другото сега ще ви публично кажем за телевизија. Не сам го говорио изобшто, на никоја. Аз работи много интервја по телевизија сјакаде, не само в Булгарија. Аз има много јама врска с Булгарија. Много. И аз сошно у този живот сам само у последни 7 година у Булгарија. Обаче у моје минулото, у моје минули живот, аз много пот живех у Булгарија. И ви у начелу сте ме питали за Велко Трново. Аз сам физически, за втори път у Велко Трново, обаче аз живех точно у Велко Трново. У едино живота, прераждање, аз живех точно тук. За прв пут, кад сам бил, аз не сам имал тази информација, не сам знал, обаче од некаде однутри аз сам га препознал. Аз сам целије ден преходио Царевец, без да сам го знаел тези информација кои имам сега. И указа се да сам точно там живео. У едно прераждање преди, така да аз у Булгарија сам много пъти живио, најмного у мој животи сам био лечител, учител и поп. Почти секи път так. Указа се да некој од моји ученика у този живот, веќе су ми у предишни животи од прераждање за два пъти били ученици по биоенерготерапија, аз сам и учил още преди за сега така. Така да, аз не сам избрал Булгарија, като аз Славко Матановиќ од Славко Матановиќ, а обаче ако питате на Бану, моје духовно име, те ще ви каже да е некој друг избрал това да е така. Аз сам щастлив и многу сам благодарен на Господа, што е то така, што ми одреди мисија точно у вашата прекрасна држава Булгарија, каде су хора изопшто на друг ниво дух, у духовно сознање. И развитие со сажалењем по Европа и у нашата држава каде ние живеме, живе сме у Хрватија, малко е поразлично, а живеех сошно така на запада, там е, как ние казваме, бетон, тврдо, няма ништо ни д од духовноста, само ретки хора, това е малко, вие като нација, като цело, сте за мен номер едно и аз точно ту, тази држава може да правим което правим, правим моја мисија и сошно така да се развивам. А и може да го помагамо на другите хора да точно намерат себе си, своја сушност и оно од Господа кој е даден. Пътят на учител и лечител го води на няколко континента и в много държави, сред които и България. И тук усетил, че нашата земја има една специфична вибрација за него и мисијата му е именно България. Нито една друга страна не намерил подходяща енергия, вибрация и хора. По думите му, само българите имаме тази сетивност за духовността и бързо разбрал, че ще остане да живее в България. През 2021 година за първи път посети Велико Търново,
а в края на миналата година се завърна отново, този път с големия духовен учител Ананда Роши. Тя също избира родината ни за свой втори дом, припознавайки българите като носители в ДНК-то си на култа към новото време и светлината. В търсенето на истината за себе си преди години, Ананда Роши посещава места като Америка, Бразилия, Египет, Индия, Бали. Но по-голямата част от времето си прекарва в Индия, в мълчание и изучаване на древни тибетски техники за медитация, успокояване на духа и всички видове лечителски дарби и способности. Тя е третият жив човек в света, който владее изкуството на така наречената спиритуална хирургия. Освен това е учител по много стара техника на над 2000 години – ключ на светлината, даваща знание как всеки може да разкрие собствения си потенциал, за да бъде пълен с сила, да вижда всичко и да има милиони пъти повече енергия. Уважаеми зрители, ето че имам наистина честа да седя до тази удивителна жена, както господин Матанович я представи. Благодаря ви, че сте тук с нас и имаме възможността да ви чуем това, което имате да ни кажете. Аз съм много щастлива и благодарна за поканата и съм щастлива да бъда тук. Благодаря ви за това. Господин Матанович каза, че има какво да споделите с нас, че вие сте един от най-големите, да не кажем най-големия учител и просветител в това, което правите. Може ли да ни разкажете малко повече за терапиите, които правите и как ги приемат хората в България, конкретно във Велико Търново? Аз съм духовен учител за ключовете на светлината. Има 7 техники, и всички те учат как да приемем енергиите на Вселената в телата си. Наричаме ги 7-те ключа на светлината, защото са като ключове, отключващи спящите енергии и потенциал в нашето съзнание. Много сериозно, скатинари ли сме заключили тези наши светове? Трудно ли се отключват? Не. Инициализацията е много проста. Отнема няколко секунди. Много е лесно да се отключи, ако имате добър учител да го направи. Значи имаме така честа и благоразположението на висшите сили да се докоснем във ваше лице до един такъв учител. Малко да открехнете вратата за това. Какъв път трябва да извървим, за да станем, да стигнем своята същност, да бъдем себе си по-добри, по-позитивни и по-хармонични хора? Главното е да осъзнаете каква е истинската ви същност, защото сме свързани повече с нашия ум и нашите емоции, но главното е да се свържеш с вечната си душа. Тогава всичко, което виждаме и правим, ще го правим по различен начин. Стана дума преди малко, че Земята минава в друго ниво и вече по-осезателно, все повече хора го усещат и започват да се опитват да го разбират. Колко време ще продължи този процес и по какъв начин ще ни повлияе? Лесно ли ще бъде всъщност? Последните 10 години хората говорят за този златен век. И той определено идва, защото повечето хора са по-чувствителни към вечната истина. Преди, като типични хора, не се интересувахме от вечната истина. Но сега повече и повече хора искат да знаят кои са, какво е Вселената, как сме свързани с нея, каква е истинската ни същност. И какъв отговор трябва да намерят? Лесно ли го намират? Да, това е първият въпрос. И можеш да философстваш или да се обърнеш към мистицизма. Ако си философ, мислиш над това, анализираш го. Ако си мистик, тръгнал си по духовния път. Напълно се гмуркаш и се опитваш да намериш отговора.
Тогава срещаш учител и ние ти даваме техниката, с която да го намериш. Има много учители по света, разбира се, че не съм единствената. Всеки от нас има специална техника, специална практика, с която да учи как да помагаме в това, да разбереш кой си всъщност и как да живееш по щастлив и по-спокоен начин. And how you can live in a more happy and more peaceful way. Кажете ни малко повече за техниките, които прилагате тук на хората. Става дума за изворна терапия, за духовна, как се казваше? Да, хирургия. Какво представлявате? Колко време траят? Безопасни ли са? Безопасни са. Първо, изворно изцеление. It is special technique. It is called изворно, because that technique bring you in your original. Изворно изцеление се нарича така, защото тази техника те връща в първоначалното ти състояние. Когато Създателят ни е създал, първоначалното състояние е било блаженно щастие и мир. Но през живота ни се сблъскваме с някои страхове, шок, тъга и губим нашия мир и щастие. По този начин на изцеление връщаме човека в първоначалното му състояние. С тази техника намираме точния проблем в подсъзнанието на човека, където е източникът на проблема – лоши финанси, болест, несподелена любов. Намираме точния проблем в нашето съзнание и го изваждаме. Това е много интересна техника и аз я обожавам, защото обикновено, когато имаме пациент – той седи пасивно, а вие правите терапията, но в изворно изцеление пациентът работи с мен, защото разговаряме и заедно се изцеляваме. И може би главното нещо, което харесвам в тази техника е, че се учиш да бъдеш приятел със себе си. Иначе в живота ни няма по-лош враг за нас от нас самите. Никой не мисли толкова лошо за нас, освен нас самите. Така че с тази техника се учим, че можем да бъдем приятели със себе си. Никой не мисли толкова лошо за нас. Нашият ум и нашите емоции могат да родят много негативни мисли и чувства. Че сме глупави, че сме грозни, че не можем да направим нещо. С тази техника ние променяме това. Nobody thinks so bad about us than we. So in this technique we learn that we can be friends to ourselves. Как хората приемат, предполагам, че щом идват тук са с отворени сърца. People in Bulgaria are so amazing. This is one of the reasons why I. Хората в България са невероятни. Това е една от причините да дойда тук. Както моят приятел Славко каза, не сме го избирали. Това е като съдба и не можеш да я избегнеш. Тук сме заради наследството. Вие имате много висока способност да абсорбирате Божията светлина. Знаете, че нашето ДНК е като антена за енергията на Вселената, а антената на българите е много чиста. Когато работя тук, съм в блаженство. Всички абсорбират толкова много позитивна енергия. I am in bliss. Everybody is absorbing so much positive energy. За първи път сте във Велико Търново, такава силна енергия усещате тук? Велико Търново have make a very. Велико Търново ми направи силно впечатление. Тук енергиите са много силни. Този град, както усещам, има най-силните енергии. Това е като свещен град. It is like a holy city here. And what is so amazing about your country is also in there is. И това, което е толкова невероятно в страната ви е, че има външен свят, но също така има и вътрешен, който не можем да видим, но съществува. И в този вътрешен свят има много духовни същества, които обичат България и се грижат за нея. В миналото вие сте имали духовни великани, родени тук. Когато са напуснали земята, са останали отгоре и се грижат и обичат България.
Велико Търново е обявено за историческа и духовна столица на България. Как ви се струва този факт? Как ще го коментирате вие като човек, който не живее в България, но с удоволствие и радост идва тук, привлечен от това, което е България? Yes, I definitely agree with this title. It is... Да, определено съм съгласна с тази титла. Има невероятна духовна енергия тук. Виждам я. I see it. На финала да ни разкажете малко за тези енергийни висулки, които и предлагате на хората навън. Yes, I am also trying to help with the technology, with the spiritual. Да, опитвам се да помагам и с духовната технология, защото не всеки може да медитира и да отдаде дните си на божествената енергия. Тук съм направила златна плазма и я сложих в епоксидна смола като огърлица. Тази златна плазма има способността да върви много бързо между световете. Знаете, при електричеството има злато. Това е най-добрият проводник. В нашите тела също имаме злато и тази златна плазма е много специална, защото е най-висшата форма на моноатомно злато. Това е главното в алхимията. И когато имаме такава, близо до тялото, помага срещу всяка лоша енергия, от лоши мисли или лоши хора, да навлезе в нашата аура, да не влезе в нашето биополе. Ако често медитирате, знаете как да почистите вашето биополе. Ако не го правите, ви трябва някаква помощ. Тогава отивате при моя приятел Славко или при някой друг терапевт и тогава ви помагаме. Ако имате дупки във вашата аура или някаква болест, ние я почистваме. Но с това, това работи 24 часа на ден. Това е помощта на технологията, технологията на светлината. Then you come to my friend Slavko, or you come to some other therapist, and then we help you if you have some holes in your aura, if you have some illness, we are cleaning. But with this, this is working 24 hours a day, so you can have a help of technology, light technology. And I want to tell something about the biotherapy. Бих искала да кажа нещо и за биотерапията. Моля, позволете ми. Много силно оценявам Славко Матанович. Той е един много специален биотерапевт. Пътувала съм по целия свят и съм живяла в чужди държави за много години, но досега не бях срещала някой, който да работи с кристална енергия, с кристална светлина. Кристалната светлина е най-високата частота на светлината на Вселената. Последният човек, който я е използвал, е бил Иисус Христос. Той е лекувал с тази кристална светлина на любовта. Така че това е невероятна енергия и Славко Матанович е каналът за този тип частота. Невероятно! Тази светлина има свое собствено съзнание. Ако дойдете на биотерапия и Славко сложи тази светлина във вашето съзнание, тази светлина ще излекува всичко, което не ви е наред. Много съм благодарна, че имах късмета да се срещна с него. Very grateful that I have a luck to meet with him in my life. Не знам какво да кажа. Усещането до вас е физическо усещане, ако ме разбирате какво искам да ви кажа. Благодаря ви сърдечно за отделеното време. Наистина, надявам се много хора да се докоснат до вас, на много хора да помогнете да събудят и да извикат отново светлината в себе си, да вървим към по-добро. Едно финално изречение за пожелание към българите и към всичките хора. Thank you so much for Благодаря ви толкова много, че ме поканихте на това интервю. Аз съм тук, хората като мен са тук, за да помагат. To help. If you feel sad, if you feel ill,
Не ви трябва външна помощ. Можем да ви научим да бъдете биотерапевт или духовен учител сами на себе си. Искам да научите, че всички могат да приемат вселенските енергии и да бъдат здрави и щастливи. Уважаеми зрители на предаването България Код Духовност Памет и всички вие на телевизия Божествени български ритми, благодаря и от ваше име на Ананда Роши и на господин Матанович, че отделиха времето си да споделят с нас своето знание и познание, да ни направят една идея малко по-добри. Това беше всичко в днешното предаване. Ще ви очаквам и следващия път. До скоро!